Здравейте, хора! Днеска сме само тук да гледаме най-кринжевите видеа. Здравейте, хора! Това е много странно. Виждаме някои от тях. Сега ще ги погледам всичките. Да, да са ви гледали. Добре, така. Насочвам го. Ставам ви го да гледате. Чакай, не знае как се използва. Така. Сега. Така, само чуйте, трябва да го увелича. Може много да го видите. Ето някой нещо трябва да... Добре, сега. Вижте. Какъв е смисъла? Иска повече да го погледи и шая другата нещо може да... Трябва компютъра да е по-близо, да се вижда. Защото някой... Добре, и това е другото. Виж, трябва да е по-близо. Но това ще го видим по-късно. Това е най-кринжевото. Кринж. Ужасно е. Ще се Хора, вие видяхте ли това? Видяхте ли това? Виж ми на физиономията. О, не мога. Господи! Добре, сега хора, това последното ще започне последно вече. Не ни слушайте, ние говорим глупости на тъмкалета. Чакай сега да видим за Батут. Къде беше Батут? Някъде. Батут, покажи се. Батут. Три, две, добре. Хора, това е ужасно. Така. Трябва да съм... Хора, глична. Хора, достатъчно. А сега никога повече няма да го пусна. Какво е това? Чакай сам да го изгледаме. Това не е вярно, не го е сигурно. Така, сега. Да, трябва да намеря. Къде беше? Няма да се забавянето, ама... Трябва да намеря. Съжаляваме за забавянето, ама не става. Май го няма тук. Май.
Добре, значи не извършвам. Усещам колко ще бъде странно това. Това е най-странното. Обе! Много затваряме! Чакай, трябва да приближиш. Виждате ли? Нямам думи! Нямам думи! Нямам думи. Хора, какви са тия песни? Сега разбирам хората да са изкукуригали, ама чак толкова вече по-изкукуригали някои хора са от кокошките. Тук има някаква банга, която не стигате самите, да? Пусни тая с бангара, тая с кебабчетата, с бангара. Кебабчета. Обичам. Хора, Kebabçı obişem, desika famas, kebapçı da swarga, masna masatam, kebapçı da chini, atazili satam, gile jamas. Kebapçı da asmetone satam, kebapçı da swarga, spesifik satam, kebapçı da pekrat sehna pasera, yesi putuva mas. Итаничкам, закебапчето. Дайте кетчуп, за да стане още по-вкусното. Икебапче, ще си нося. Щом някъде да дойде в някой късен час. Ни позволи на чета, да стават като вкусните кебапчета, които се сладюне даже от салам, поне така се знам. Аз не изглеждам болен преди, може някой път изглеждам тъпи, едолите е много твърдиците, болят ме после зъбите. ужас! Да, спаси тая с кебабчетата и бангарангата, нали? Знаеш ли? Изглежда двете. Има една песен, която всички обичали и пеели ето така. Представи си как от това това не бе. Не бе! Кебабчето да ма кой днес не бе. Ета бан. Не. Да, не, другата. Тая подобната с... Дай ми манчета, да. Дай ми манчета. Сети ли са? Дай ми манчета. Къде?
Ето това първото. Първото. Чакай, да ме пекна. Нямам коментар, защото това е излагация с най-публичното представление, което има около 2 милиарда човека и няма Абсолютно. Това е тая подигравка сега. Да. Аз не мога да го обясня. Сега самата песен е готина, ама Защо трябва? ама точно по този начин нямаш на хита на България. Все пак Бангаранга спечели първо място Евровизията. Даже може 4 милиарда. Моля, пишете в коментарите. Това сега човешко ли е сега? Това даже е по-тъпо от кокоши мозък. Вярно е. Самата песен е много готина. Готина е, забавна е, гличава е, но не мога да го обясня. Не е от кокоши мозък. Хора, ние ще затваряме, защото и без това ни остават секунди. Чао! Майка му да е, не се чува.